повтаряме едно и също нещо постоянно, като думи или като идея и си разказваме едни и същи истории, тогава всичко в живота ни се повтаря и всъщност се задвижва чрез натрупване, се задвижва същата схема и същия модел. За да спрем това, трябва да започнем да разказваме различни истории на себе си, също и на другите хора. Когато сме разгневени, обидени на някой, тогава започваме да разказваме на всички колко сме прави, колко сме убедени, че сме прави и как другия греши. А това какво причинява на нашата нервна система? Причинява това, че биохимията в тялото е все едно ни гони хищно животно и това е постоянно. Какво означава това? Това означава, че имунитета отслабва. Имунитета не може да работи в пълна сила, докато сме обидени, разгневени, сърдити и недоволни. Какво можем да направим, за да регулираме нервната система и да излезем от цикъла на повтарящи се мисли? Едно от нещата, което веднага рестартира нервната система, това е съзнателното дишане. Съзнателни вдишвания, съзнателни издишвания. Друго нещо, което много добре регулира нервната система, това е връзката с природата. Слънцето, водата, земята, въздуха, те ни лекуват. Лекуват ни по всякакви начини, успокояват нервната система. Бъдете навън, бъдете в природата, защото това е нашето естествено място, където се чувстваме добре и където се връщаме към себе си. Трето, етеричните масла. Етеричните масла изключително успокояват нервната система, директно въздействат върху центрове в мозъка и всъщност много лесно, много по-добре от много медикаменти успяват да ни успокоят. Четвърто нещо, това е движението. Ако направим някакви движения, каквито и да са те, дори за 5 минути, когато сме разгневени, ядосани, тогава нервната система се успокоява и нивата на кортизол намаляват. Така че грижете се за нервната система, за да може да чувате интуицията, да чувате истинската си същност и да излезете от този модел на бий се или бягай, в който сами много често се поставяме. Бъдете здрави!